Love you, Cuba. Yolanda. Yolanda, Yolanda. So, we'll walk away now, then. Много модерна. Ай, добър ден. Добър ден. Како сте? Добър. Добре, аз съм Йована.
Ja sam Danica. Danica? Kočani. Od Kočani. Mnogo. Mnogo je ubavo, vidiš ovo je ubavo tu. Mnogo. Mnogo. Bravo. I tuka ste si dve decime. Da. E, mnogo lični i dve da je doterani. Lično doterani. Vidiš, ubava bluza imaš. Ne, ima greška. Može da vidim i ne stanovaj, ne stanovaj. Лечи си. Добър ли сте? Добър. Добро. Сутава се движеш, така ли се помагало? Добро, началниче. Какво се добре? Добри сме. Пойдно перфекти. Кажи колко си години да дошло. Колко години си? На министерство. 90. Браво. Господи, га сте поживее. Да ти се поживее Господу, ще много. Я добър беше, па днес, а па кажи. Каме се, аз сте по-добър, така ли? Добро. Грижа се на мене. Се грижа тука. Видиш, у мене убаво. Дедушко ли е? Да. На млади години, а? Никой не ги работи и са си бъдени. А ви си начаете тука? Баба Данице ли е? Това е има сподруга, баба Верка. Баба Верка. Тука и байцата сте си. Да, тука. Браво. Имамо директорку най-боли на света. А вие Комановска ли сте? Да. Я съм Вранянка, ама съм живела у Куманово. Ona ne bira da li je star, da li je mlad, za nea je sekoj bolesnik isti. Tako treba. Verujte, u životu ne ja ne sam videla 78 godine, sega mi je rodina. Ona me pluzima prva kao da direktor. Da je to ubavo. Затова е толкова от идея. Я съм сретня и пресретня. Да. Градоначалник е толкова добър. И хвала му, що ни е омогочия за стари лица. Да имате тук едно. Те когаш ги посетува за 8 марта. Да, не да те когаш. Кой? Хоре, да, да. Да, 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 да, да. Я викам да бъдам вика Вонка. Да знаеш шо? Са тук си извратя съм. Така ще да е вече. Много ли сте добри? Все да сте вака добри. Добра. Добра. А ти добра? Сега на слънце супер съм. Здраво, Йована съм аз. Мило ми е. Здраво. Я съм Нада. Много сме задоволни с персонала. Но сите не убаво чуваат. Сите ве чуваат, видете шо сте убави сите. Да. Да, сите убаво. А зашо тука на слънце не след